Здравейте, уважаеми сънародници! Днес ще започнем с... Значи българите едни от първи в света започват да използват специалните операции. Специална операция, която с малки сили успяваш да нанесеш окончателни, трагични поражения на противника. Да почваме битката при Ахелой. Българите изграждат своите укрепени позиции зад блатистата местност, изкопават дупки, слагат вътре заострени колове. Когато противника тръгва, затава в блатата, успява да ги преодолее и да попадне в ямите с коловете и се изправя пред българската армия, българите са залегнали, конете долу, войните долу. Изобщо българската войска се вижда някаква мизерна част, която византийците решават, че много бързо ще приключат. И когато най-накрая се изправят на сухия бряг останките от армията, която е потънала в блатата и в ямите с коловете, конете раздрани, войните мъртви, българите изведнъж се изправят, яхват конете и ги подкарват. Като така устройват засадата, че всъщност фланговете са силно укрепени, за да не може византийците да се опитат да избягат към сушата на подходяща равнина и да се възползват от по-голямата сила, да са принудени да отстъпят към блатото, а потонат вътре. И това окончателно превръща армията им в една разгромена армия. Която последствие по пътя към Цариград многократно е нападана от български конни групи, които ликвидират тила им и прибират огромна плячка. Същата история е и при Преслав. Оставят противника, влезе хубаво в страната, по пътя му устройват засади, обстрелват го, изтощават го, нанасят удари по обоза му, да няма с какво хранят армията и да има достатъчно оръжие, след което ги оставят да разграбят Преслав, да може да натварят огромни обози, всеки един натварен с злато, с каквото е могъл да повлече. От войниците тръгват през прохода и изненадващо се изправят пред една огромна дървена преграда, която няма как да преодолеят с конете и дори и пешком. От склоновете, отстрани, изведнъж се изправят българските войни, подкарват ги с лъковете и с копията. В следващия момент слизат да ги колят, а отзад атакуват конните части. Византийците заклещени между стената и това, започват да се опитват да бегат, един друг се блъскат, нямат, контузват и биват избити, изклани, малцина успяват да избегат, а техният император е заловен в плен и приключва, знаете, че с главата му са пили последствие вино. Правят златна чаша, в която е главата му, обковават я и пият с удоволствие вино за славната победа след следващата специална операция на българите. Също е при битката долу за военна черна Добруполе. Знаете, англичани и французи докарват хиляди араби и негри, хиляди войни, българите се окупават спокойно, железни стабилни окопи, огнехвъргачки, оръдия и картечници. И мълчат. И мълчат. Противника тръгват в настъпление, те продължават да мълчат. Върви напред и едва когато стига на 40-50 метра от българските окопи, картечниците откриват унищожаващ кинжален огън. Огнехвъргачките започват да ги изпепеляват. Оръдията нанасят удари по тила на настъпващи части, лишавайки го от подкрепление, след което българите се вдигат на нож и ги изклават като пилят. Като пилят. Това е една от най-знаменитите победи на българската армия. Отново тактика на истински офицери, и военачалници, които избират изненадата и специалните операции вместо тъпа открита битка, един срещу друг, позиционна война, копи, атаки, смърт и никакъв резултат. Извинете, просто съм много уморен. Какво виждаме днес?
банда престъпници, стари криминални престъпници, политически курви и простотки, ръководен от човек, който пък в правителство беше замесен в Костинбродската афера. Помните, когато Цветанов отпечата с хиляди бюлетини, за да фалшифицират изборите. Та, днеска, всъщност, ти обявяват, че имали вот на доверие. Вот на доверие подкрепят всички предатели, които са в коалицията, плюс онова нагло, грохтящо и по цял ден кричащо в парламента праце. Пеевски. В същото това време, шефката на парламента под натиска и заплахите на Пеевски. Казвам, под натиска и заплахите на Пеевски. От вътрешни източници преди време получихме анонимна информация, че той е заплашил с убийство, ако тя не прави това, което той казва. Днеска отхвърли и върна на другия, не че е стока. Румен Радев е масон, агент на ЦРУ, вербуван докато е бил там, да учи. Плюс всичко останало, той е ръководител на проекта Тримори. Търсеше някакъв ефтин пиар, за да се измъкне, като обяви, че трябва да се прави референдум, народът кажал дали искал еврото от 2026. Тоест, то можеше влезе няколко месеца след това. Според неговите въпроси. Трябваше да има дали български народ изобщо иска да замени лева с евро. Това беше остатъчно. Те днес крещят като полудели, че народът бил избрал еврото, демокрацията, това било задължително, това било залегнало в Конституцията и прочее, поради което така или иначе ще ли да ви налагат евро. Включително подписали са и Българска народна банка, че еврото влиза от януари. Независимо, че народа не ги иска тия неща. Днеска Желязков ви заявява, той е забъркан в Костинбродската афера престъпник, ви заявява, че правителството щяло да изкара 4 години. Явно не е добре с всичкия си, защото опита да наложат еврото през януари ще завърши плачевно за тях. Първо, българският народ не е толкова глупав. Той знае, че влизане в еврозоната означава две неща. Едното е парите на българските спестители и вложители ще отидат да погасяват дълговете на Англия, Франция, Германия, Италия, Испания. Така. Второто, което е още по-страшно, е, че след влизането в еврозоната не говорим за това, че цените ще скочат. Не говорим за това, че ще може да купувате много по-малко неща. Не говорим изобщо за страшните вреди за България. Всеки един проект, който България реализира, трябва да бъде одобрен от Европейска централна банка. Тоест ние нямаме никакъв шанс за развитие, когато влезем в еврозоната. Отделно от това обаче, още по-страшното е, че влизане в еврозоната означава налагане на дигиталното евро, което според Урсула фон дер Лайен и Кристин Лагард и двете доказани световни престъпнички. Кристин Лагард злоупотребила с 400 милиона на френските данъкоплатци, Урсула фон дер Лайен като министър на отбраната злоупотребява с стотици милиони евро на немските данъкоплатци, които предоставя на фирми на свои приятели и на фирми, в които работят децата им. А тя има доста. Тя е скокорегала бабичка, има доста. Мисля, че 7. След което, като неизбиран от никого, назначена от Билдербергите шеф на ЕС, тя злоупотребява с милиарди евро на всички нас, на данъкоплатците, от вноските, които държавните внасят там, като след тайни, скрити, секретни преговори с шефа на Pfizer, тя се договаря да купят него милиарди по 10 лъжи ваксини за всеки, за да може естествено да получи милиони по нейните тайни банкови сметки. Ето това е истината. Тези две бабички ясно и категорично казват, че от юли месец влиза дигиталното евро, което означава, че влезем ли в еврозоната, то е задължително за всички нас. Което от своя страна, какво означава? Означава, че те контролират всички ваши постъпки, всички ваши сметки, всички опити да платите нещо. Не ви разрешават да купувате месо, яйца, млечни продукти, сирене. Нищо натурално. Включително натурални добавки, витамини не. Само произведени от хлебарки, брашнени черви и всякакви други бобречки неща,
Включително няма да ви разрешават да купувате и гориво за повече от 15-минутни пътувания. Тъй като тяхната стратегия влиза в действие на плана за световния електронен сатанински концлагер 15-минутните градове. След което всеки един от вас, който не го харесва, натискат копчето на компютъра и го изключват завинаги. Завинаги. Нямате книжки, нямате лични карти, нямате коли, нямате пари, нямате нищо. Разбирате ли за какво става въпрос? Първоначално ще ви разрешат да ползвате банкови карти, за да плащате. Не за да изтеглите пари в брой. Пари в брой вече няма да има. Временно, първоначално само ще има и книжни, и дигитални. След което книжните изчезват банкоматите, банките всички ще бъдат изхвърлени на улицата, всички служители от банките ще бъдат изхвърлени на улицата. Защо? Защото портфейлите ви, т.е. вашите акаунти, банкови сметки в банките в страната, вече няма да бъдат там. Те ще бъдат в Централно Европейската банка. Така че няма нужда от тия банки. Милиони служителки ще бъдат изхвърлени на улицата. Чакат ви ужасяващи неща. Ако нещо стане сметката, вие няма с кого отидете да се разправите и да протестирате. Всичко приключва. Всичко е дигитално, включително ще премахнате картите, обяснявайки ви много просто, че всъщност хакери хакват картите, поради което нямате нищо по тях, за да ви спасят, те ви кажат, че трябва да сложите чипове в телата. Сложите ли си чипове в телата, ви сте приключени. След което какво следва? Следващата специална операция на този път подготвена не от българското правителство, не от незаконните престъпни антибългарски узурпатори на властта, тъй като те са незаконни, незаконен е парламента им, незаконна е включително и тяхната конституция. Първо, конституцията от 1971 година не е отменена според законно установения начин, а на някаква сбирка на кръгла маса глупендерите от БЗНС, които са патерицата на тогавашната БСП, както в момента Костадинов е патерица на Бойко, предложили да смени Конституцията и да се отмени член 1. Без да отменят само член 1. Те съответно решават да променят Конституцията, защото са решили, че от тук нататък спокойно искат да разграбят България, без никой да им държи сметка. Те за тях и децата си, не за вас. Поради което измислят и вкарват в тази незаконна конституция, вкарват член, че, виждаш ли, властта проистича от народа, но не принадлежи на него, а на някакви политически партии. Българският народ никога не е провеждал референдум, в който да се отказва властта да проистича и да му принадлежи. Освен това, това е неотменимо право. Властта да принадлежи на народа, защото без народ няма власт. Кой? Някъде някой от вас да е чул, че има някакво правителство, някъде на някаква територия и някой му праща народ, за да може да го управлява. Не, няма власт. Да измислят тия неща, това право е неотменимо, поради което и Конституцията е незаконна, освен всичко останало, тя не е законно гласувана. Първо, БСП, която е в парламента и твърди, че е наследник на БКП, това е пълна лъжа, БКП никога не е била регистрирана като политическа партия, понеже е била на власт. Това е едно. Второ, тя преди да бъде БКП е била много други различни наименования. Българска, работническа, селска, десни социалисти, широки социалисти и прочее. Второ, нямат никаква легитимност. Те самите. Всъщност ръководство на БСП е узурпирано от една банда, която е била във връзка с западните спецслужби, поради което и те работиха през цялото време да унищожат работническата класа, да закрият всички предприятия, да закрият Българската народна армия, за да няма кой да им дири сметка. Тяхната цел на тия бюрократи, обвързани с Запада, голяма част от тях с компромати за странното си сексуално отклонение, което са имали, решават да лишат народа от възможността да им търси сметка и да приберат всички ресурси за тях и децата си. Не за вас. За тях, само за тях и децата си. Поради което и променя така Конституцията. Второто, което е, ДПС, които са били тогава в парламента, не са политическа партия. Те са регистрирани като НПО. Така че може да проверите. Това обезмисля и прави абсолютно нелегитимна, престъпна и правонищожна Конституцията, освен това, че е отменена истинската
е отменена по незаконен начин и престъпен. И трето, тия пък от СДС, помните, 39-те лежат в едни палатки край парламента, от американското посолство им носят ядене пиене, пият виски и не влизат да гласуват. Тоест, тя дори не е гласувана както е нужно. Поради което всичко това, което става в момента в страната, е абсолютно незаконно, престъпно и правно нищожно. Тези буклуци нямат никаква власт над народа. Ние народът ще кажем какво ще стане. Някой, ама то няма значение, като се променяла геополитическата обстановка след 3-4 години, ма като сме влезли в брик, тогава, ама сега ще влизам в еврозона, пък после ще изнем, не. Няма такива неща. Влезеш ли в капана, ти се свърши. Така че на такива малумници не вярвайте. Другото, което искам да ви кажа, нямате нужда от никакви политически партии. Политическите партии са незаконни, престъпни и правно нищожни. Защото са регистрирани след 13.7.1992 година, когато изтича едногодишният преклузивен срок, в който е трябвало да бъдат разработени всички закони и да бъдат приети. Всички основополагащи и съпровождащи Конституцията закони, защото на съдебната система, за адвокатурата, защото счетоводство, всичко е трябвало да бъде разработено и прието. Поради което всички партии, които възникват или биват пререгистрирани след 13.7.1992 година, са незаконни, нелегитимни, престъпни и правно нищожни. Освен това, всички разбрахте, че с партии няма нищо да стане по една проста причина. Няма как с 10, 11, 20, 30 депутата да успееш да продадеш ветото на останалите 210, 20 и 30 поколка. Няма как да стане. И те ви го показват в момента, открито, брутално ясно. Като ви кажат, че независимо какво желаете ви, те ще правят каквото си искат. И няма как с другите партии, де са военни опозиционни, да ги свалят с какъвто и да е вот на недоверие. Така че единственият начин за връщане цялата власт на народа е народа да си я върне сега и веднага. Нямате никакви проблеми, влизайте в Военския съюз. Ние ще ви обясним как точно ще стане напълно, легитимно, законно, без нужда от жестоки кървави сражения, милиони жертви и прочее. Сега и веднага. Вие, народа, сте единствената истинска власт, тъй като суверена, т.е. народа, е единственият легитимен, пряк и върховен разпоредител с властта, ресурсите и съдмите на България. Банда престъпници, които са с измами, лъжи, фалшификации, купуване на гласове и прочее, са узурпирали властта в страната, нямат никаква власт над вас и децата. Така че, ако искате наистина много бързо да спасим страната, преди да наклузат окончателно имота на дигиталното евро, а след това и на киберпандемията, да ви пронудят да самоизбиете, като ви спрат тока, интернета, комуникациите за месеци, може би и за години, за да може всички да се самоизбиете. Всеки, който е по-силен, ще убива по-слабия, докато след това ще дойдат други, които ще убият него, след това други ще убият тях. Ако искате да спасите, да живеете спокойно в мир и благоденствие, да имате отново почивни станции, България да цъфти и да процъфтява, да се превърне в един от световните лидери на тотална високотехнологична индустриализация, роботизация, изкуствен интелект, квантови компютъри, да живеете като гении и герои и ви да определите какво става в държавата, а не някаква банда партийни боклуци, които са назначили хората от техните партии в цялата власт. Отделно те са назначили пък роднините си и ви грабят, и ви доят, и ви унищожават. Влизайте в строя на Военския съюз. Ние не сме политическа партия, не искаме власт, не са ни нужни заплати, но знаем как да върнем цялата власт на народа. И ви казах, ако искате на ръководствата на политическите партии, на прокуратурата, на Министерството на службите за сигурност, да им изкараме всички техни, да издирим, да намерим и да изкараме всички техни сметки в чуждестранни банки, включително български, естествено, но във всички банки по целия свят,
в всички офшорни зони. Какви сейфове, в кои банки имат скрити? Какви пари има по всяка една от техните сметки? Имат ли частни самолети и яхти, които някъде по света са скрити, но са техни? Тази операция е възможна. Просто ще трябва да я финансираме, поради което всеки, който желая да помага, хиляди малки бизнесмени бяхте унищожени, смазани, ограбени, избивани безжалостно и прочее. Всички, които желаете да помагате, пишете на адреса на щаба, влизайте в строя, пишете ни кои най-важни лица. Айде първо да се отучим на 5 такива в страната. 2 или 3 ръководители на политически партии, от прокуратурата, ако искате от Върховния съд или някой от министрите, 5 човека не дайте. И събирайте средства. Казах, ако няколко хиляди български граждани отделят по 100, 200, 300, 500 лева, много бързо ще съберем средства, с които финансираме операцията, да им изкараме всички сметки, след което пък спокойно, напълно законно да ги арестуваме, да им докажем престъпленията, да ги заставим да върнат парите в страната. Да ги заставим да върнат парите в страната. Да ги изпратим в затвора, като им конфискуваме цялото налично имущество, защото всичко това е придобито престъпен път. Да ги изпратим в затвора. Отделно от това, ако народът се върне властта, знаете, че светкавично трябва да заставите пенсионните фондове, частните пенсионни фондове, задължително трябва да ви информират какви пари сте внесли до момента, защото те ви ги вземат, вие дори не разберете колко парички ви вземат, те се вземат автоматично, отиват при тях, колко пари има по вашата партида. И колко сте внесли вие, колко са останали в момента. Защо? Защото се окаже, че пенсионните фондове, всякакви игри, далавери, лъжи, тимбилдинги по далечни държави, луксозни коли, офиси, огромни заплати, за сметка на вашите парички, които съберат за пенсии. Поради което парите за пенсии ги няма. Те дори не разберат къде ги инвестират, така че ги умножат и наистина вместо да ги грабят, да ги умножат, за да могат да ви дадат едни достойни пари. Няма да има такива. Поради което, след като получите известие колко пари има по вашата партида, съответния фонд, колко пари са останали, колко сте внесли ви, колко са останали в момента. Вие решавате дали да си вземете парите светкавично да ги използвате за каквото на вас ви е нужно, а те ви трябват пари веднага. След 2-3 години няма да има нито пари, нито държава, нито тая сган се опитва да унищожи света. Да си върнете обратно парите, да ги прехвърлите от частни в държавния пенсионен фонд или да ги оставите там. Вие имате правото да решите. Парите са ваши. И е време да бъде направена ревизия на тези пенсионни фондове. Ако парите, които сте внесли, всички ви, в момента са по-малко от това, което сте внесли, техните ръководства трябва да бъдат изпратени в затвора, имущества им да бъдат конфискувани и всички техни средства, които и да е било сметки, трябва да бъдат върнати обратно и на техните роднини до трето коляно по права и сребрена линия, за да може да погасят щетите и вие да си получите истинските пари, които сте внесли. Не може така безнаказано някой да прибира пари от вас, след което да еде, да пи, да си устройва тимбилдинги, луксозни почивки в чужбина, да кара луксозни коли, да ползва луксозни офиси, докато вие се чудите как да оцелявате с толкова кърлежи, които денонощно смучат вашата кръв, пот, труд и ресурси. Ако искате със сигурност да бъдете спасени, първо, казвам, членовете на Военския съюз, знаете, че така или иначе рано или късно ще се ствари една киберпандемия. За членове на Военския съюз се приемат само тези, на които картите са заверени през цялото време. Които са легитимни такива. Не те, които са напуснали и са отказали. Те са само изключени. Тези, които реално са такива. Второ, знаете, че да си изпратите картите в щаба за заверка да минат през съвета, вие задължително длъжни сте да напишете едно съпроводително писмо, когато пращате документите,
в което да опишете какво сте правили, къде сте разпространяли материалите на Воинския съюз през годината, на щаба, текстовите материали, къде, в кои групи непрекъснато сте ги разпространяли. Другото, което и в какви общи мероприятия сте участвали. Протести, подкрепа на животновете, гасенето на пожарите в Видин и Врачанско, защита на хората от ВЕИ, соларните паркове. Добруджа от опита на Сашо Дончев да надупче. Защитавали ли сте хората в Странджата? Били ли сте с нас на границата? Тотално описание на вашата дейност. Ако не сте били, какво ще правите следващите, примерно месец-два, за да може наистина съвета да вземе решение да ви одобри карта. Без валидна официална карта, вие нямате допуск до зоната за изтегляне. Това е истина. Не може някой да лежи, половината да работят, да правят всичко, което е възможно, останалите да лежат и да го ползват като страховка. Като стане направо, отиваме и лягане. И сега лежим, и тогава отиваме и лягане. Не, няма да има лягане, няма да има влизане в зоната. Виждате, че сатанистите по света подготвят последния най-страшен капан. Киберпандемията. Ето, среднаха нещата в Испания, Португалия, части от Франция. Те си калибрират системата, я подготвят, за да може да ударят изненадващо целия свят. Ще го направят веднага след като наложат дигиталното евро и успеят да я вкарат чиповете в това. Тогава ще го стартират. Тоест времето не е много. Казах, в зоната влизането е само на тези, на които са им заверени картите и са валидни в момента. Всички останали, щом картите им не са валидни за тази година, считайте се за самоизключени. Ако искате съвета отново да ви одобри, пишете писма, какво сте правили и какво ще правите следващи няколко месеца. Ако нищо не сте правили до момента, съвета ще изчака да види за 2 месеца какво ще направите, какви материали ще разпространяете, в какви мероприятия ще участвате и тогава ще вземе решение да ви одобри карта. Ако не, нямате влизане в зоната и по-добре дори тогава да не идвате оттам. Тъй като етапно заградителните комендатури няма да пуснат никой да влезе, дори ако за това се наложи да използват смазваща сила. Това е истината. Ние не можем банда хрантутници, която нищо не е правила, да ги носим на гърба си. Това няма да стане. Ако искате да спасим целия народ, тогава народа напускайте партиите. Разбрахте, че само пълните гърлата на алчните партийни велможи, които сметка към вашата данъци на те, които ходите гласувате на тях, получават милиони субсидии, с които се пълнят бездънните чупа. И няма как да направят нещо, дори да искаха, дори да бяха свестни, няма как да направят нещо, с което да ви спасят. Пускайте партиите открито, заявявайте го открито, влизайте строен в Воинския съюз, за да можем тогава не само членовете, реалните членове на Воинския съюз, а и всички останали българи, живеещи в страната, да бъдат спасени. За да осигурим шанси на тези, които в момента са в чужбина и плащат данъци там, с нищо не са полезни на страната в момента, защото те плащат данъци там. Тоест, от парите, които те там изкарват и плащат данъци, българския народ, за съжаление, нито за пенсиите си може да си помогне, нито за нещо. Но да им осигурим шанс, поне децата си да върнат обратно, за да може да ги спасим, когато там тия милиони мигранти, огромната част, които са престъпници, започнат да ги убиват и да ги колят. Това е истината, уважаеми сънародници. Разпространяйте видеоматериалите на щаба и линка към телеграм канала, абонатите инвестиционните бюлетини, виждате, че криптопазара тръгна нагоре. Това не означава, че върви сам към небеса. Да, ще има временни спадове и прочее, но края на тази година, 2025 година, включително дори първо тримесечие на 2026, ще са времената, в които криптопазара ще се изстрелял на върха и всички ви ще завършите богати, финансово независими и свободни. Тия, които те първа хората се чуят как да успеят да се увеличат неколкократно паричките, за да могат да си помогнат, пишете на адреса на щаба.
Той е най-горе в текста към това видео. Веднага под него обаче е директният адрес на щаба на Воинския съюз. Директният адрес на щаба. Това е за всички, които искат да влезат в организацията и за всички, които искат не само да влезат, а да помогнат, като изпращат на кои 5 човека от върхушката цялата на страната, да изкараме, да издирим банковите сметки, фирми, частни яхти, самолети и прочее, и сейфове по целия свят и да ги публикуваме открито, за да може да ги видим и да ги заставим, да ги вкарат обратно в бюджет. Да ги конфискуваме и да ги вкараме обратно в бюджет. И кой с какво ще помага там. Някой от вас с информация, въпреки че надали бихте могли да помогнете с информация в света и в чуждите банки, други с събиране на средства за заплащане на операция по издирването. Операцията по издирването на всички банкови сметки, офшорни компании, сейфове в чуждестранните банки, парите, които са по тези сметки, по всяка сметка какви пари има. Защото ако трябва да финансираме допълнително операцията, можем да изкараме и за месеци, за години и прочее, откъде са идвали парите, къде са отивали. Няма нещо, което да бъде скрито от нас. Да пишете кой с какво ще помогне, за да свършим нужната работа. И разпространяйте видеоматериалите на щаба и най-вече линка към Телеграм канала. Само през Телеграм канала в момента не само, че непрекъснато информираме какво се случва ежедневно по целия свят, а включително какво предстои да се случи, какво и подготвят сатанисти, педофили, илюминати, масони и всякакви други рептилоидни и сатанински създания и по какъв начин да се спасите. Адреса на щаба е написан в следващото изречение след адреса на редакцията на инвестиционните бюлетини. Пишете на щаба, ако искате да ставате абонати, да успеете да си учите няколко пъти парите, пишете директно на редакцията на инвестиционните бюлетини, не на щаба. Нас не занимайте с тези неща. Отделно казах, на адреса на щаба, всички, които искат да бъдете спасени и просветени и да помагате, за да можем да издирнем всички сметки по света, милиарди, които са скрили там, и да ги върнем обратно в страната, да ги конфискуваме, да ги пратим в бюджета, за да имате достойни заплати и да можем ускорено, само за няколко месеца, да си възкресим българската държава, извършвайки няколко спецоперации, които сме подготвили, вземайки пример от нашите славни деди. Това е за всички. Господ Бог благослови всички стойностни, свестни, любящи народа си, патриотично настроени български граждани. И нашата прекрасна и скоро отново велика, могъща и високотехнологична родина, в която ние свестните, умните, достойните български граждани, обединени заедно, ще я превърнем отново в цъфтяща райска градина.